Нека се върна тук. Така, не знам точно къде се изгуби връзката, затова ще повторя. Това, което направихме, написахме как се преобразува този член. Единица върху 1 минус v прим на квадрат върху c на квадрат. Го намерихме, че се преобразува по този начин. Е по този начин. Така че като имам този член, ще го заместя с това. Точно го имам. Има го един път тук. Сигма прим. Е тук го има. И другия път го има тук. Електричното поле, игрите компонента в прямовата координатна система, тогава получихме, че е точен. А магнитното поле, точен, трябва да умножи по V', което е точен. Трябва да умножи по едно плюс скоростта V0 върху V плюс V0 върху 1 плюс V0 върху C квадрат. Супер! Сега разбира се, аз мога да съкратя точен с точен. Добре. V0, нека си го оставя за сега така. Тук мога ли да съкратя нещо? Не мога. Хайде ги разгледаме по-отделно. Първо ще разгледаме електричното поле, игрите компонента и ще ги принапича членовете малко. Е, Y прим. Сега ще вкарам, ето член ще го вкарам, ще го изкарам общ знаменател, че 1 върху корен квадрат от 1 минус v квадрат върху c квадрат и да видя това, което ще е вътре. Това, което ще е вътре, ще стане сигма 0 върху епсилон 0 1 плюс v0 върху c квадрат разделено на 1 минус v0 на квадрат върху c на квадрат. Пренаписах просто е точен. Само, че е това го изкарах умишлено и оставях е това в скобите. Това, което в скобите, аз мога да го разделя на два члена. Да разкрия тук скобите, и тези скоби да ги разтрия. Да напиша като два члена. Сигма 0 върху епсилон 0 върху този корен. Дайте видим. Сигма 0 върху епсилон 0 върху е този корен. Твое. Сигма 0 върху епсилон 0 върху е този корен. 1 минус V0 C на квадрат е Y. Така че това е Y. Това мога да пиша единица върху корен квадрат от 1 минус b квадрат върху c квадрат. Първият член, е този член, който е Y. Плюс c на квадрат. Дай ми само дали да го разкрия. C на квадрат мога да го напиша като епсилон 0, мю 0. Ще разделя на епсилон 0, защото разкрием тази скоба, сигма 0, v0 и върху ето корен. 1 минус v0 на квадрат върху c на квадрат. Епсилон 0 с епсилон 0 ще го съкратя и търся мю 0, сигма 0 върху то корен и v0. Има ли ги някъде? Мю 0, сигма 0 върху този корен с V0, само че с обратен знак. И това ми е без Z с обратен знак. Така че е Y прим. Получих, че е равно на Y минус. Това е с плюс, значи минус B0Z. BZ. По е този член, който остава, по V върху корен квадратен от 1 минус това, което остава тук, V квадрат върху C квадрат. V квадрат върху C квадрат. Дайте да видим, това не е ли точно нашето преобразование.
като ли го нашето преобразование. Примерната координатна система е AY. Да. Ало? Да, ние само сме заменили U с V. Да, U сме заменили с V. Защото, ето нашето отправна система, само да къде бяха. Къде ги рисувахме. Ето го. Тая скорост, която ни е назад, е V0. А на тази скоростта спрямо x и y е V, което всъщност при нас е U. Нали, предишните. Така че получихме това съедно U, получихме y-та компонента как се трансформира. От прималната и непрималната координатна система. Сега ще взема, това беше за y-та компонента, ще взема, това беше и точен, това го използвахме. Сега ще взема bz прим, да видим как се трансформира bz прим. Тук с това го съкратих и отново е този корен, ще го изкарам пред скоба, ще напиша bz прим е равно. Нещо ми дава, че интернет connection is unstable. Не знам дали ми чувате. Съобщение ми гледа. Чува ли се? А сега чувам. Да, добре, на компютър просто ми излезе на съобщение. Безът прим. Минус мю 0 сигма 0. Минус мю 0 сигма 0. Минус сигма 0 по V, ще го напиша по V, минус мю 0 сигма 0 по V 0. Разкрием сколата. Един път по V, другия път по V 0. Разделено на корен квадрат, но минус V 0 на квадрат върху C на квадрат. И тук ще имам другия корен, ще го изкарам тук. 1 минус V на квадрат върху C на квадрат. Нека да видя това в скобите, което е. Сега разбира се, аз тук мога да умножа по епсилон 0 и горе мога да умножа по епсилон 0. И тогава, когато имам сигма 0 върху епсилон 0, дайте да се върнем и да видим какво беше това. Сигма 0 върху епсилон 0 върху този корен, това е AY. Значи това мога да напиша с AY. Мога да напиша с AY. Мю 0 върху по епсилон 0, ако комбинирам мю 0 с епсилон 0, това ще ми даде C на квадрат. Единица върху C на квадрат. И това ще стане V. Това ще го оставя. V. Добре. А мю 0, сигма 0, V 0, мю 0, сигма 0, V 0 върху, разбира се, тук епсилон е заточен, мю 0, сигма 0 върху епсилон 0, върху е то корен, ето ми какво е това. Мю 0, сигма 0, V 0, даже и минуса мога да вкарам, върху то корен, това е BZ. Така че това е BZ, този член е BZ. Това, че със включително и знака минус е BZ. Така, BZ прим е това е този корен. 1 минус V квадрат върху C квадрат. BZ, това е прим. BZ минус, това казахме, AY върху C квадрат по V минус E Y по V върху C на квадрат. Дайте видим VZ как се трансформираше. Като го написахме. BZ, ето го BZ. Това е в прямата координатна система. Това е BZ. U казахме, че ни е нашето V. E върху C на квадрат. E Y върху C на квадрат. Така че това е. Което получихме.
Супер, значи получихме BZ-та компонента как се трансформира и EY-та компонента как се трансформира. Сега искам да получа BY-та компонента и EZ-та компонента как се трансформира и после ще видим успоредните компоненти как се трансформират. Какво направя? Значи трябва да направя подобно разсъждение. Значи ние откъде тръгнахме и какво получихме. Картинката къде е? Какво разгледахме? Ако искам да видя компонентата на електричното поле по Y, аз ориентирах кондензаторите да ми дадат електрично поле по Y. Ако искам сега да видя електричното поле по Z, как се трансформира, какво да направя? Мога ли да използвам подобна идея? То не може ли просто да сменим Y с Z и то задачата остава същата, само се сменя от тясно ляво ориентирана, т.е. трябва да променим знака на B, Z, нали? Трябва да внимаваме, защото не е точно така. По подобен начин. Просто трябва да се ориентирам кондензатора, така че да ми дава електричното поле по Z. Така че аз отново ще взема тези три конфигурации. Това да ми е X 0 насам, това да ми е Z 0 насам, горе да ми е Y 0. Сега ще ориентирам, и така ще ги сложа кондензаторите. И това ще го сложа положителен и тук. Сигма 0 да ми е положително, това да ми е минус сигма 0. Защо? Защото искам по Z да дойде полето, да го по Z. Ще разгледам другия кондензатор. Ще разгледам наблюдател, който е тук. Виждате кондензатори. Сега се дърпат назад със скорост V0. Това е в X, Z, Y координатна система. Достатъчно. И X прим, Y прим. Прим. Отново правя кондензатор. Та координатна система се движи със скорост V прим. Прим. Следно би търпвам V прим. V прим назад. И да разгледам да напиша за тези три конфигурации. Електричното поле и магнитното поле. В тази конфигурация какво имам? В нулевата комбинация ми се сещам, че за тази координатна система слагам индекс 0 по Z. Това е сигма 0 върху епсилон 0. Нямаме магнитно поле. Магнитното поле тук е 0. Така, в тази имаме електричното поле по Z, което е сигма върху епсилон 0. B е по Y, тук по Y трябва да е равно и то с този път със знак